Сурайка Мюзик! Музикален подарък от татко, ради и мама. Мира за своя прекрасен син, като му казват честит рожден ден, сине Емануил. 30 април се роди сине. Живота на тати ради мама мира промени. По живото скада в меча живото скада в меча веске ме Емануилеске. Гордостта на тати мама, като казват от малък си е тарикат бари. Мочаво барило. Скада в меча веске ме Емануилеске. 30 април се роди сине. Живота на тати ради мама мира промени. Също от сестрите за своя брат за принц Емануил, като му казва честит рожден ден. И казват от малък си е тарикат